А да започнат Иван Стоянов от България срещу Зейн Редер. Американски щати. On mat A, winner is Zain Rutherford from America. Победителът тип Б е Ахмед Батаев от България. Winner on mat B is Ahmed Bataev from Bulgaria. На типи С победител е Балбай Дордоков от Киргизстан. На типи Б победител е Балбай Дордоков от Киргизстан.